Айде, ще открекна, аз не обичам имена да споменавам, но ето в момента работя по документацията на още един футболист извън Европейския съюз, който искаме да привлечем и който от една седмица с нас, Паначи, нигерийски футболист. Известен в България като Руни. Роб, аз съм Руни. Забранил съпрекалната да го вика Руни, защото така. Съм фен на Манчестър Юнайтед и няма как да е, той да е Руни. Много добър футболист. Малко се е прикал повече на плажа. Който се хареса, който се хареса от тренерския екип. Абсолютно, абсолютно. И имаме желанието да го привлечем. Той не се ли подвозяваше някъде в тази България? Те не можаха и миньор не можаха да осъществят пак чрез проблеми в документацията. Агенцията по заетостта ни им разреши. В момента работя и на нас ни трябва 4 документа да пристигнат от Нигерия, за да подпишем професионален договор. Той е на 21 години. До 23 години в България не ти разрешават в професионалния футбол да наемеш футболист извън Европейския съюз, ако той не е професионалист. По-лесно е да вземем професионален футболист. Прекратил договора си и да дойде при нас. Но в момента този футболист до сега не е подписал. Той е бил аматьор в най-добрата, може би, академия в Нигерия. Попаднахме на него, харесахме го, искаме да го вземем, да подпишем първи професионален договор и всеки момент чакаме тези 4 документа да пристигнат и съм убеден, че до края на седмицата ще пристигнат и ще подпишем и оттам нататък агенцията по заетостта трябва да си даде мнението. Но ще направим всичко възможно, за да имаме време, за да може да започне от 16 февруари, когато започва първенството. А той се е при нас, ще се проведе подготовка и така. Става съзвездие в България. Руни, Меси, Роналдо. Забранил съм, моля се. Забранил съм, това е несериозно. А от